Ти ж го целиш ли? Слушай, шави. Аре, му мимо. Аре, му. Пак я да не го оцелиш. Че е малката? Бе, в тя го усети, бе. Страх е от изстрела, не? Айде, бе. Гледам ли вече? А? Айде, ба. Ще го оцелиш ли? Да, не знам, дай да го пробвам, айде. Тя ще седи дни. Къде е? Точно пред муцуната. Дай го, Кера. Дай го. Браво на кучето, дай го. Дай го, дай го. Дай го, Кера. Кера. Кера, дай го. Браво. Дай на малко, да го подуши.